70% по-ниска посещаемост в фитнес-залите след извънредното положение. Прогнозата е на Асоциацията за здраве и фитнес. Един крак е във въздух. Серафим е фитнес инструктор. Сега няма никакви приходи. Показва упражнения в интернет от вкъщи, но това не му носи средства. Да се задържи интереса на трениращите, за да може след като премине цялото нещо да си продължат по-старо. В момента никой не вдига тежести в залите. Уредите са празни. Но по-голямото притеснение за хората в бранша е дали ще задържат клиентите си след края на извънредното положение. Преди коронавируса близо 500 000 души са били редовни фитнес посетители. Най-вероятно народа ще пообеднее и тогава как изглежда пред огледалото, надали ще е най-големият му приоритет. В тази зала инвестицията на собственика е на кредит. Има и трима служители. В платен отпуск в момента и предполагам, че така ще остане до края, ако мога да устискам да им давам заплати. И си плащам кредита по 6000 лева всеки месец. Асоциацията за здраве и фитнес настоява за данъчни облекчения в сектора. 1 евро инвестирано в здрави фитнес индустрията сравнява на 20 евро инвестирани в здравната система. В бранша са ангажирани над 50 000 души. За BTV новините, Димитър Тасев.